За един пластичен хирург, който ще ни разкаже защо толкова много жени не обичат себе си такива, каквито са. За обезобразените от естетическата хирургия, за истинските рани, които могат да зараснат напълно, и за изложбата отново себе си. Гост на предаването е шефа на отделението по пластична хирургия, доктор Александрос Лавчис. Здравейте! Здравейте, благодаря ви много за поканата. Много се радвам, че сте тук. Много е важно това, за което ще си говорим сега, но преди всичко, как изглежда една красива жена от перспективата на човек, който се занимава с хирургия? С такава хирургия. С такава хирургия. Значи една жена, всичко в една жена е едно излъчване, така мога да кажа. Нито пропорциите играят роля, нито нищо. Погледа, усмивката и силата в нея. Това прави красиво. Нищо друго. Как тогава си обяснявате, че като че все повече жени у нас искат да променят себе си и да си сложат, ако не другото, поне маската на някоя друга жена? Вижте, това не е тенденция само в визията. Това е тенденция като цяло в начина на живот. Един начин на живот, който по някакъв начин се налага от социални медии, налага се определена визия за успеха, определена визия как трябва да изглежда човек, което естествено всеки си има неговите, така да кажем, бариери относно дали да го приеме или да не го приеме. За мен това е резултат. Един резултат на едно общество, което се променя, на едни времена, които се променят много драстично. И по някой път, докато се отсеят тези неща, отнема време. Кажете, вие сте от 20 години в България. Как се промени образа на красивата жена през това време? Тук позитивно или негативно да кажа сега? И двете. Значи преди 23 години, като дойдох в България, за мен тук беше наистина... Излизах навънка по улиците и навсякъде беше пълно с красиви, хубави, натурални жени. Вече нещата доста се промениха, но въпреки това отново има страшно много хубави жени в България. Просто това, за което говорихме, тази тенденция към уеднаквяване, малко ме притеснява. Тя говори за проблем, който е психически, за проблем, който е физически. За какво говори това желание на все повече дами да изглеждат толкова близо една до друга? Знаете ли, странното е точно това, т.е. тенденцията към да се уеднаквят нещата. И другото, което ми е много странно в България, че колкото по-хубава една жена, толкова повече комплекси има. Как си го обясня? Не мога да си го обясня. Според мен това е вече нещо, което е доста по-сериозен проблем, който е вкоренен в обществото. Защото всеки ден консултирам жени, и то хубави жени, които нямат абсолютно никаква нужда от корекция. Те са с най-голямо, така да кажем, най-голямо желание за такива, което... Какво им казвате? Ако дойде една жена и ви каже, искам да ми промените носа, устата, очите, ушите, гърдите, а вие виждате, че тази жена е хубава и че тя няма нужда от това? Казвам, че аз не съм нейния лекар и че не съм съгласен с нейната визия. И ако някой колега, който ме съмнява, е съгласен, да се обърне към този, който е нейният човек, не аз. Успявате ли да ги разобедите понякога? За съжаление не, защото после се връщат, след като вече са направили опита. Надявам, вижте, за мен е еднакво свършена добре работа. Ако успея да си я свърша така, че да променя наистина нещо, което е проблемно и да изглежда добре, дали човека да е щастлив с това, или да го разобеди, ако няма нужда. Или най-малкото да му обясня какви са рисковете от тази процедура и той да реши, че не иска да се оперира. Аз съм си свършил еднакво добре работата в тези случаи. Пада ли възрастта на жените, които искат да коригират себе си? Да. И на мъжете, и на жените. И на мъжете, и на жените. Да, започва да се спадат доста драстично. Можем ли да кажем коя е началната точка? От 18 годишни почва да идват. И е плашещо малко. Тоест един човек на 18 години, който още не се е осъзнал като човек, така поне аз го виждам, защото помня себе си на 18 години, в един тотално различен свят от сега. И взимат решения, които до някъде и рекламата на тези процедури може би играе роля. Те не осъзнават, че това е хирургия. Те си мислят, че се едно отиваме на фризьор, на маникюр. Ще си направим сега носа така, утре няма да ни харесва, ще го сменим, но не става така. А какво най-често иска да променят по себе си вашите пациенти? Много неща. Значи това, което може би най-често иска да се променят някакви черти от лицето им, което за мен е... Това трябва човек да е доста обмислил, за да вземе такова решение, когато няма нужда от такова нещо и просто си мисли, че примерно носа му е леко голям или примерно без да е и хората около него да му казват, че няма нужда, но той да си го втълпява и да почне да му става фикс идея.
Другото, което доста често се иска, е да си променят тялото. Обикновено някои натрупани килограми искат да изглеждат перфектно, стремиме се към някакъв перфекционизъм, който обаче много е далече от реалността. И от хармонията, която има в природата, и от красотата, какво е тя и всичко останало. Идват ли жени или мъже при вас и казват, ето искам да имам сега носа на Анджелина Джоли, брадичката на Брад Пит? Постоянно. Постижимо ли е това въобще? Примерно, или водят си приятелка и да ми я покажат как искат да бъда. Искам да е като нейния нос, примерно. И аз казвам, окей, но тя не ти прилича изобщо. Тоест, ти как си го представиш този нос върху тебе? Странно е. Пак казвам, може би до някъде и начина, по който се рекламира нашата специалност е грешен. Той се рекламира, че ние можем да направим всичко, отивате, сменяме. Не е така. Идват ли при вас обаче и жени, които след като са се променили, не им харесва и искат да им спаднете устните, да им върнете стария нос? Да. Възможно ли е това и как си обяснявате този процес на обратно? Сега, за устните възможно до някъде, но за носа не. Но идват, доста често идват. Пациенти, които съжаляват после. И независимо, че сме провеждали този разговор преди, независимо, че сме се опитвали да ги разубедим, отишли са някъде, както и да е, подложили се на процедурата. Всеки греши в живота. Ние не може да ги съдим тия хора. Но после става много тежко. И затова, може би, трябва да си помислят. Защото едно е да си на 21 години и, примерно, да искаш да си промениш, да кажем, очите, да си направиш Foxy Eyes или каквото и да било. И едно е една жена, която вече, примерно, 45, 50, 50 плюс, да иска да си направи, примерно, блефаропластика или един фейслифт, само да изглежда отново свежа и добре. Това е смисъла на пластичната хирургия. Това не да променяме хората, а да им вдъхваме едно самочувствие и да премахваме малки недостатъци, които са се появили с времето или, примерно, както в случая с изложбата в... Разкажете за нея, защо един лекар реши да тръгне по този път. Кажете ни за тази изложба, за вашата мотивация да направи. Всичко това, което си говорим в момента. Тоест, почваш в един момент да се замисляш какво се случва, защо хората имат толкова ниско самочувствие, от кое им налага това нещо. И когато събереш едни твои пациенти, които са преминали през много тежки неща. Това са пациентите, които можем да видим в тази изложба, нали така? Да. И които са толкова красиви, борбени жени, въпреки белезите, въпреки всичко останало. Много се надявам да повлияе дори на един човек да повлияе, за мен ще е успех. На хората да почнат да се замислят дали визията е това, което е най-важното в крайна сметка, за да изглеждат красиви. Разкажете ни накратко една от историите на тези жени, които показвате в тези изложби. Те са ваши пациентки. Знам, че част от тях са ви и много близки, въпреки че вече нямате отношение лекар-пациент. Да, всичките пациентки са ми приятелки. Тоест хора, които ги смятам за близки, които им се възхищавам, които страшно много уважавам като хора. Историите са, как да го кажа, мигове, които остават белези за винаги, които човек никога не очаква, че се случи това нещо. Тук вече не говорим за естетическа хирургия, говорим за много по-тежки травми. Точно това, да. Говорим за есенцията на пластичната хирургия. Или, примерно, така са се родили, както едната девойка, което нямат вина. Не са го направили нарочно. Това нещо ги е белязало, но въпреки това този белег не им носи тази липса на самоувереност, напротив, прави ги по-силни. И мисля това да е едно начало към, как да го кажа, като мога да нарека поход или... едно начало към една тенденция да показвам все повече такива пациенти. Защото тези хора са се преборили с неща, които малко хора си представят всекидневието си. Да се събудиш и да виждаш, примерно, лицето ти или краката ти, или с белези, които не може да се махнат. Те са там завинаги. Как си обяснявате, че понякога, че жени, преживели това, което казахте, изгаряне, обезобразяване, са много по-силни от едни много красиви жени, които идват при вас? Няма им нищо, но въпреки всичко искат да минат под същия този нож, с който режете едните и други. Смятам, че едните осъзнават какво се случва. И осъзнават, минавайки през трудния път на болката, на страданието, естествено на стреса и на всичко останало, осъзнават какво е смисленото, кое е истината.
Другите, може би, не се осъзнават. Не разбират за какво говорим. И по този начин малко тръгват в един път, който не са много наясно какво очакват. Какво бихте искали да кажете на хората, които ни гледат в момента, и мъже и жени, и се чудят дали да не променят нещо по себе си? За какво да помислят преди да отидат при лекаря? Първо да помислят дали имат нужда от това. И другото, което е най-важното, да чуят мнението на лекаря. Тоест, това е нашата работа. Това сме учили. Няма да ги подведем, нали? И не само да чуят и мнението на близките хора около тях. Как си обяснявате, че и мъже все по-често са сред вашите пациенти в някаква област, която като че ли беше запазена за жените? Тя суетата няма пол. Хората искат да изглеждат хубави. Нормално е това. Всеки иска да изглежда хубав, всеки иска да привлича внимание, чувства се по-добре по този начин. Това няма лошо в това нещо. Просто да го прави не само с визията. Не само с визията, да привличаш внимание. Това е много силен апел и много важни думи, които казахте на финала на нашия разговор. Отново себе си, изложбата, само ни кажете къде е и кога можем да я видим. Изложбата е на Обориш номер 5, Виваком Арт. Може да я видите днес и утре. Тя е съвместно с Георги Ангинов, който е страхотен фотограф. Той успя да лови точно това, което си го представях. И естествено под шапката на Аджибадем Токуда, където съм началник на пластичната хирургия. Имаме едно уникално отделение там, което се стремиме да запазиме същността и есенцията на нашата специалност. За повече красиви жени и мъже в България, нали? Благодаря ви много, че бяха нас гост. Доктор Александър Славчис в студиото на Събуди се. Ще се видим след малко.